Така. Започваме. Здравейте пак. И да продължим с следващата ни лекция, която всъщност е основната от първите Web Fundamentals. По-добре да гледате на някой от дясно, някой от ляво, на мен срещу мен. Това е втората ни лекция, която ще довършим нещата от първия път, които не успяхме да кажем. Ще ви покажа малко повече детайли, както ви обещах. Ще ви покажа всъщност какво да правите с Web Developer Toolkit, с инспекторите, как може да следите обектите по страницата, как може да ги моделирате, как може да следите какво всъщност минава по мрежата, реквести, заявки и статусите по тях и още доста други неща. Първо обаче, искам да всъщност какво запомнихме от миналата сесия и дали някой от вас, ако някакъв въпрос му е изникнал, има, сега е момента да го зададе, за да може да минем напред. Иначе аз съм ви подготвил тук 5 въпросчета просто, за да видя някой ще може ли да ми отговори. Надявам се всички да могат, ама някой ще се пристрашили. Значи първият въпрос е какво е кеша всъщност. Някой ни запомни ли каква е идеята на кеша, какво е кеша, защо се ползва? Запазва избрани елементи от страницата, не може да ли да следващия? Да, какви видови кеш имаме? Къде може да е кеша? Слушам. Отивно съвещание и може да продължи и по-дълго от вас или по-малко, просто ставате и си виждате. Много поздре. Отбирайте за мен. Добре. Така, ама един по един. Сега, какви са видовите? На компютъра, където са самите кукита, или това не се води кеш? На компютъра е, но не е свързано с кукитата. Но да. На компютъра има нещо, което се генерира от какво? Така. Да. Съответно имаме кеш, който е на ниво наш компютър, на ниво наш браузър, който си е кеш, свързан локално единствено за нас. Какво е следващото ниво кеш, което може да имаме? На сървъра, на междинния и на сървъра. Да. Всъщност може да имаме и на междинния сървър, което е за всички. Вече там вече не си избира потребителя лично дали иска да има кеш или не иска да има кеш, като е на сървъра, всеки човек, който всъщност се достъпва до сървъра, ако не използва някакви методики да го заобиколи, както ви казах, примерно чрез GET параметър, като се пусне нова заявка, отгоре с въпросителната, сега ще покажа нали, по-детайлно, така избягваме някой от кеша и има кеш, който не можем да избегнем, който е на сървъра. Да, това е за кеша. Целта му, както каза, е да оптимизира всъщност конекцията, да запази определен брой елементи от страницата, които най-често са статични или шанса да се променят често е минимален. Това е основната идея на кеша, тъй като не трябва да се ползва кеша за всички елементи, да се внимава всъщност къде се ползва, защото както е добро средство за оптимизация, така може да създаде и много проблеми. Ако кешираме места, които са динамични и често могат да се променят, всъщност ще си изиграем лоша шега, защото до потребителите няма да стига промяната и ще показваме стара информация. Така, това е за кеша. Някой помни ли как може да се изчисти кеша в браузър? От настройките. Какво друго можем да изчистим там? Така, друго нещо, което може да изчистим? Нещо... Така, също... Също, да, вярно. И още нещо има. И може да си го казали, аз не съм го чул. Мисля, нещо много основно, за което говорихме миналия път. Освен кеша, освен другата информация, история за тегляне и такива неща, можем да изчистим и други неща. От сайтовите, които... Абсолютно, да. Можем да изчистим и бисквитите. Еми, аз не съм чул добре. Важното и това да повторим съответно. Могат да се изтрият и кукитата, които са към сайтовите. Аз даже вчера ви показах много просто как изтрих кукито си към Gmail и както бях регистриран в момента, в който рефлешнах, след като нямам кукита, цялата информация за моята сесия и за периода, в който аз съм бил логнат и съм вършил някакви действия, изчезва в момента, в който аз изтрия своето куки. Така, тук кои са най-често използваните и най-популярните HTTP request и response методи? Абсолютно вярно. GetPost. Добре, някой може ли ми обясни сега каква е основната разлика, която аз казах между GET и POST вчера? Да, POST давай. POST метода криптира информация. Абсолютно вярно. GET метода я предава при URL. Абсолютно вярно. Да. Да. И кое е всъщност, защо тогава не ползваме винаги POST? Защото GET е по-бърз. Абсолютно вярно, да. Абсолютно. Защото точно така. GET всъщност ни предава всичките параметри по URL и няма никакви действия на ниво криптиране, действия на ниво предаване на информацията по хедъри и по
по някакъв по-сложен начин, всичко е директно и се изпраща в URL-а. Както казах, е много важно да го запомним и за напред да го знаем, е, че с GET не трябва да се изпраща важна информация, такъв метод не трябва да се ползва, където имаме регистрация, където имаме плащания, където имаме покупки и сенситивна информация, защото всичко отива в URL-а. Сега ще ви покажа колко лесно всъщност се вижда и може да се работи с тази информация и да се модифицира, което ние не искаме да се случва. Така, и последния въпрос, какво всъщност са тези layout engine? Някой помни ли какво е layout engine? Не са направени към браузъра, но се по... Точно така. Ма искам да, някой да дига ръка, защото те се обръквам, аз не чувам точния отговор. Някой да каже. Давай. Ти каза нещо. Да, в крайна сметка разликите са пренебрежимо малки. Даже няма как да намерите някаква огромна разлика, особено с на прост поглед да видите на два различни браузъра разлика в два различни сайта. Но факт е, че са различни layout engine-ите, имат различни алгоритми, по които работят и визуализират контента. В крайна сметка всичките почват и работят все повече и повече по един и същ начин, но факт е, че все още най-големите браузъри, особено основните 4 най-използваеми браузъри, сега ще ви покажа и малко статистика съм ви извадил, всъщност ползват 4 различни layout engine-а, защото по-скоро си смятам, че всяка компания смята, че тя е създава нищо по-добро и не иска да ползва на другите layout engine-а от такива съображения. Иначе би било полезно за всички, ако ползва един layout engine, но са го направи, за да ни е трудно. Така, добре. Да. Примерно на Internet Explorer облега очета. Абсолютно, абсолютно. Да, така че има си разлика и вече като се влезе по-в детайли след време, ще ги разбирате и ще ви дразнят. Аз, примерно, в нашата фирма доста често ни се случва, мога да ви дам такъв пример, когато работим за големи корпорации, където в чужбина особено е задължително софтуера да им е лицензиран, компанията, примерно, работи от 100 години и последният апдейт на софтуера, който са правили, всички машини са с Windows XP. Windows XP ни поддържа по-висока версия на Internet Explorer от 9, мисля, или от 8, сега не съм точно сигурен. Но мисля, че и до 9 и Internet Explorer 8 или 9 почти никога не дисплейва нещата както са на другите браузъри. Гледаме сайта най-често като тестваме на всички други браузъри, окей, когато отворим Internet Explorer 8 или 9 и става страшно. Буквално става страшно. Много неща не работят, разместени се, изчезват надписи, плейсхолдери примерно не работят, ако някой знае от вас, просто ви нахвърлям някакви неща, но факта е, че даже в нашата фирма си категоризираме бъговете чрез това бъгове генерални и бъгове открити на Internet Explorer 8 или 9. Там просто много неща не работят. А Internet Explorer 7 даже няма да говоря, смисъл, ти вече си едно да ме псуваш малко, тъй като ми го казваш. Ние сме го отхвърли, но факта е, че има го и големи компании го ползват. Общините в Дания, примерно, правили сме електронно правителство на Дания, там нямахме избор, там трябваше да се научим и да се приспособим така, че да ползваме Internet Explorer 8. Сега работим с големи федерации като Pfizer, като Vodafone, които имат в един град само там 2000 служителя, общо в световен мащаб имат 50 000 служителя. При тях едно апдейтване на софтуер от Internet, от Windows XP на Windows 7 или Windows 8 става адски тромаво, адски бавно и адски трудно. Имат доста корпоративни лелки, които са се научили върта как да си го пускат само и това е, не можеш да ги накараш. И тези хора идват при нас с изискванието да поддържаме стари браузери и това всъщност се оказа голям проблем, когато който плаща, той поръчва музиката. Те са го казали и то си е и вярно. Така, това беше за, всъщност за предния път, какво горе-долу си говорихме, обяснихме как става и комуникацията, какво са IP адреси, какво е DNS сървъра, показах ви като ви падне DNS сървъра в гимназията, пък тръгни интернета, какво може да направите. 8844 или 8888. Примерно това са, нали, най-вероятно има и други, аз просто тези ги знам наизуст, защото се е случвало на много различни места, като падне тока, доста често някой от сървърите пада и ако тръгне интернета, пък DNS сървъра ви паднал, доста често аз в нашата фирма си знам какъв ни е DNS сървъра на компанията, той си ми е primary, тъй като има опция да се слага 2 и на алтернатив съм си сложил гугълския DNS, така че и да паде нашия сервер, аз винаги, нали, ползвам алтернативния, който ме конектва към Google. Единственият проблем е, че примерно ако имате някаква вътрешна мрежа тук на гимназията, нали, не съм информиран точно, някаква затворена интранет система, която не е достъпна отвън,
Това значи да е една система да е интранет. Система, която е достъпна само в определена мрежа. Ако вие ползвате DNS сервер на Google, тъй като вашия интернет се свързва с Google и минава през Google DNS сервер, за да му даде име на IP адреса, вие няма да можете да достъпвате вътрешната си интернет мрежа, тъй като тя вече идва от Google заявката преименувана и не може да приеме, защото ни е от вътрешната мрежа, всъщност реквеста. Така че ако имате вътрешна мрежа и DNS сервер ви е паднал, или трябва да знаете IP-то, или да чакате някой да го рестартира. Галян Делчев ми каза, всъщност, че тук си имате DNS сервер в гимназията. Аз нали, не знаех. Но е така. Това е другото за DNS серверите и обяснихме и за прокси серверите. Мисля, че това е основно неща покрихме, не сме влизали в детайли и това и беше и целта. Така, сега малко за бази данни. Какво всъщност представляват базите данни, тъй като говорихме всъщност как се осъществява тази информация, как като ние реквестнем дадена информация, получаваме и от серверите, нали, но не казахме нали, как точно се съхранява тази информация и най-масовия начин за съхранение на определен вид информация е бази данни. Какво всъщност са базите данни? Базите данни е събрана, организирана група от информация, която в една база данни има връзка помежду си, логическа, пази информация, която помежду си има някаква връзка и информация, която е насочена към с определена цел. Тук не говорим за една голяма дата база данни, която съдържа хиляди неща. Всяка една база данни, която е ползваема, съдържа свързана и насочена с определена цел конкретна информация. Как всъщност ползваме тези бази данни и как работим с тях? Единият начин е с един софтуер, който се нарича Database Management System. Това всъщност е софтуер, който е на компютрите, application, всъщност, който дава възможност на потребителя да общува с базата данни, да променя, да създава нови записи, да променя самата структура на базата данни и да я кастомизира по начин, по който ще е удобен за него, за целта му на работа и за напред ще може да ползва по-добре. И другия начин, по който се модерират бази данни и се работи с тях, е всъщност езици за записани и за работа с бази данни, които ще видим по-напред. Сега няма да обсъждаме, но това примерно е SQL, който предполагам повечето от вас са чували. По този начин също се модифицират и се работи с бази данни и се въвеждат записи. Така, какви са типовите бази данни? Те са 4 типа. Иерархична база от данни, която всъщност, мисля, че първата база от данни е била иерархична, била е създадена за работа по проекта Apollo на NASA. Там, както и звучи по името иерархична, данните са били подредени в иерархична структура. Може да си го представите грубо като дървовидна, поне аз така си го представям. И там най-големия проблем може би е бил с... Той е имал редица от проблеми, когато е така иерархична, но може би най-големия проблем, който аз си представям и е имал, е, че имал нужда от повтаряне на елементи в различните нива от иерархията и такова копиране е било доста сложно, защото, примерно, когато си навътре в една папка искаш да направиш някакво копиране да я достъпиш, не е било баш с copy-paste, както сега на компютъра, ами е било доста по-сложно и в крайна сметка се оказва, че тази иерархична структура, както и почти всяко първо нещо, в крайна сметка става неизползваема и в наши дни аз не смятам, че се използва този тип бази данни. Следващата всъщност е мрежовата. Мрежовата всъщност е следващата, която се разработва. Тя ни дава доста по-добър модел на връзка. Справя се с проблемите, които всъщност има в иерархичната. И аз лично също не знам и не съм работил с мрежова, затова няма какво и да ви кажа повече. Вече да чета някакви факти, просто които са от Википедия, няма нужда. Отиваме всъщност на най-важната следващата релационните всъщност бази данни. Това в наши дни са най-използваните бази данни. Всъщност това, когато са открити тези бази данни, идеята за тях е изглеждала като нещо гениално. Всъщност това е вече и работещото в момента структуриране на базата данни, комуникацията на различни бази данни една между друга и начина по който е структурирана в момента света на базите данни. И обектно-ориентираната база данни, всъщност това е такъв тип, който пази обекти. Той е направен да пази по-сложен тип информация, тъй като сами знаете, един обект не е просто единичен запис на дадена информация. Един обект може да съдържа в себе си доста неща. И това е такъв тип база данни, която пази обекти, която всъщност е
направена да се задържа и да има в себе си доста по-сложна и комплексна информация. Така, какво всъщност са Database Management системите? Всъщност Database Management системите, това са, както казах, софтуери да ги управляват. Най-известните, които вие знаете, са може би MySQL, SQL Server. Това са най-разпространените. По-нататък, естествено, в курса ще задълбаем доста в тях. Ще ви се налага да напишете доста query заявки на SQL, така че няма смисъл в момента да влизаме в детайли. Но това са въобще ни софтуера, който се ползва за модериране на тези бази данни, да се създавате нови таблици в тях. Най-просто казано, за мен, една база данни е всъщност в сегашно време, в нещата, които се ползват, една таблица. В смисъл, сбор от много таблици, създадена информация, с някаква връзка помежду им, с някакви колонки, които имат някакъв смисъл и е, наистина е толкова просто. Просто много таблици, които носят информация. Примерно, ако имате един сайт, в който сайт има продукти, то е електронен магазин, има потребители, вие ще имате една таблица, която ще се казва най-вероятно users, в която ще имате една колона, която ще е за първото име на човека, за второто име, адрес, телефон, примерно някакви други полета за контакт. Цялата информация ще е в отделни колони и на всеки един ред от тази таблица ще бъде един запис на един човек. Ще има първото му, последното му име и цялата, нали, информация. И всеки един ред от тази таблица ще е за потребители. Същото нещо, примерно, ще имате за продукти. Ще имате една таблица, която ще е за единия вид продукти, която вътре в себе ще съдържа само от този вид продукти, които са категоризирани с определен вид полета, които са отделните колони, и всеки един запис ще е примерно портокал, той е оранжев, тежи между еди си колко кила и е развален, примерно. Такъв тип информация, и за всяко нещо такова в сайта, което трябва да съхранява информация за него, ще имате отделна таблица и в тази таблица ще имате записи. Наистина, всъщност е толкова просто. Сега просто съм извадил един пример, за да видите всъщност колко просто е една заявка и колко лесно се работи с тези таблици, с бази данни. Един прост пример съм ви дал какво представлява една заявка, която цели да намери къде е всъщност на кой ученик Галя Неделчева е teacher. Какво правим реално с тази заявка? Нещата, които са в сиво, всъщност са служебни думи, благодаря, които всъщност ние не можем да ползваме наготово. Това всъщност, тези служебни думи, какво означават? Първата е избираме, звездичката значи всичко, от, и тук указваме всъщност коя е коя е таблицата, от която искаме да изберем. Аз забелях, че не съм написал никъде, че таблицата отдолу се казва PMG, ама си представяйте, че таблицата се казва PMG. Тази таблица, всъщност, която съм ви дал отдолу, се казва PMG, където учителя е Галя Неделчева. И какво прави тази заявка? Избира всичко от таблицата PMG, където намира съответствие за в колоната teacher името на Галя Неделчева. И това всъщност не е втория ред, аз съм ги осветил с синичко, нали, за да се вижда. Това е, нали, простия начин, по който можем да достъпваме някакви редове. Има доста по-сложни заявки, които могат да се напишат, да филтрира само определена информация, да следи от първия до десетия запис, да следи, примерно, записи, направени в някаква дата, ако имаме такава колона, или както, нали, ви е структурена на таблицата, по такъв начин може да търсите. Езика SQL ви позволява да изпълнявате такива команди. Нещо специфично за таблиците като цяло и за базите данни е, че всяка една таблица може да има уникална такава колона, ID колона, която да има записи, където не трябва записа да се повтаря и да си има уникално ID, за да няма повтаряне на записите и за да си има уникален начин, по който да можем да я достъпим. Тъй като в студент може да имаме две еднакви имена, в teacher също можем да имаме две еднакви имена, но е хубаво и задължително всъщност да... Да, абсолютно. Можем да... Where ID е равно на 2, всъщност ще получим абсолютно същия резултат, какъвто сме целили горе да получим. И затова е много важно да имаме такава колона и задължително да имаме такава колона с ID-та, защото Галя Неделчева може да има на 2-3 места. Гошо Гошев също може да го има на 2 места, примерно. Така че е хубаво и задължително да има такава колона.
Това за бази данни няма да задълбавам повече. Основната идея е да си представите, че всяка една база данни се съдържа много таблици, свързани помежду си, някаква логика, както казах, не трябва да са една таблица огромна с цялата информация на сайта, а множество таблици, всяка конкретно насочена в определена цел. За потребители, за определени видови продукти, за други продукти, за регистрации, за поръчки, всяка да пази някаква информация. Така, това за базите данни. Сега за Content Management System. Всъщност, някой от вас може ли да ми каже какво е Content Management System? Или да ми даде пример за Content Management System? Давай. Система, в която се менеджа, в която си готвиш съдържанието. Примерно WordPress, Drupal, Joomla. Къде съм? Добър пример. В момента, примерно, има някакви по-конкретни, защото тия, да кажем, са за по-разширение. Примерно, Drupal е за всичко. Знам, WordPress по-скоро за блогове, нали, зависимо от това, което трябва. Абсолютно. Добре, ако трябва да дадем какво всъщност, какво дава Content Management система, защо е удобно да се ползва Content Management система? Кода е готов, принципно е доста по-лесно да се работи с такава система, нещата са написани и реално единственото, което хората трябва да променят са конкретни неща и директно можеш да сервираш това нещо на юзера, да кажем, който може сам да си променя контента от сайта. Абсолютно, да. Точно всъщност това е и главното определение на Content Management System от моя гледна точка. Наистина всичките неща, които той каза, са верни. И най-голямата сила всъщност на Content Management System е, че ти дава една такава система, която е готова за употреба от човек, от клиент, който не е технически грамотен и на който не се налага да пише код. Тъй като Content Management системите са изградени, особено на WordPress и на Drupal, ядрата им са доста силни, core функционалностите, които те имат, само с инсталирането на примерно един Drupal, защото с това занимаваме ние и с това ще занимаваме и за напред в курса, и с просто enable-ване и disable-ване на някакви модулчета, просто да си ги сложим, вие можете да създадете един прост и досредно сложен сайт. Само единствено с генериране на някакви модулчета и без да се налага да напишете дори и един ред код. WordPress всъщност е най-разпространената CMS система, тъй като първо, че блоговете се правят най-често на там. WordPress е може би лесна за потребителите да се направят простички и лесни сайтове. Всеки един човек, като иска да направи някакъв прост сайт, който няма никаква динамика, няма регистрирани потребители, няма пазарувани електронно по него, просто има някаква информация с някакво съдържание, иска да има някаква галерика с снимки, най-добрият избор в този случай е да има WordPress, защото всъщност той е първо, че е лек, второ, че е, нали, доста лесен за ползване и всеки един човек, който... Да? Довърши изречение. Да. Кажи. Tumblr, примерно, не мога да се обидитваш блога и шитералът, WordPress се ползва или... Tumblr, според мен, нали, не съм информиран, но си мисля, че са с къстъм решение. Всяко, почти всички големи корпорации ползват къстъм решение. Много са малко фирмите, особено организация като Tumblr, която да ползват, нали, някакъв вид CMS. Не знам, може би стои нещо за Tumblr, може да е Drupal, може да е WordPress, може да е Joomla, не знам, не съм информиран. Но всяка една такъв голям сайт има CMS. Самия Facebook дори е CMS. Той е къстъм, не е нещо стъпило на тези основните CMS-и, но какво значи Content Management System? Това е система, където да менеджираш контента, а не като ти се наложи да добавиш нова функционалност, нова страничка или нова картинка, да трябва да влезеш в кода и да напишеш нали, самия так, HTML так и да сложиш картинката, а да имаш буквално в администрация някъде, първо да имаш администрация, да имаш бутон, където да натиснеш добави снимка и той ти даде възможност да добавиш снимка. За това стои, нали, код, който извършва тази информация. Както с блоговите, създай блог. Тук си добавяш име, там си добавяш текст, даваш някаква тема, събмитваш и то нещо се случва. И може да събмитваш неограничен брой. Всъщност CMS е точно това. Дава ти възможността да правиш такива екшени без да се налага да пишеш никакъв код. Това е основното обяснение за CMS-а и както много добър пример. Дали всъщност най-ползваните, най-известни са това са Drupal, Joomla и WordPress. Като WordPress е най-ползван, аз ще ви покажа след малко някои статистики съм ви изварил. По терминология, по теория, CMS-а има два основни компонента. Един е Content Management Application и другия Content Delivery Application. Едното е всъщност, което ни дава на Frontend User Content Management Application, ни дава на Frontend User възможността да работи, да модифицира, да променя, да изтрива съдържание по сайта, да променя дори и структурата на сайта, как ще изглежда и какво ще бъде представено на хората, които достъпват този сайт.
Content Delivery Application, всъщност това компилира цялата тази информация, която е едитната от първата част и я показва реално на самия уебсайт, показва на потребителите, които те са в него. В общи линии това е най-просто казано и аз смятам, че да се започне в наши дни един проект, да се прави някакъв сайт, малък, голям, независимо какъв, без да се ползва някакъв CMS или фреймворк минимум, е самоубийство. Да, няма, не трябва да има според мен хора, които почват да правят в момента сайтове, които целта им е не да са просто две статични страници и да не ползват фреймворк или някакъв CMS, защото просто тия CMS не дават страшно много неща. В момента, примерно, в който си инсталираме Drupal, ние получаваме първо една структура за генериране на съдържание и второ нещо, което според мен е би било трудно на хората да направят в един къстъм сайт, permission схема и много лесен начин да кажем този потребител ще се регистрира и само ако е регистриран ще вижда това. Нали, това ако трябва да го пишете къстъм са доста проверки на доста места, за всички страници трябва ви да си пишете CMS. Каквото и да правите, какъвто и къстъм сайт да направите, в крайна сметка той ще стане CMS. Така или иначе ще стане CMS. Един от нашите колеги, един от администраторите и създателите на Arena.bg в нашата фирма работи. Той всъщност там си имат къстъм решение, където в началото са мислили, че стане доста по-лесно и са решили, че няма да ползват CMS, защото може би ще ги забави. В крайна сметка след години вече, като влезете в сайта на администрацията и всъщност имат CMS, само че те си го писали. И проблема е, че тяхния къстъм solution, те не са в никаква, не са в никакво комюнити и всичко, което правят те, си е само за тях и всички проблеми, които имат те, са си само за тях. В Drupal готиното нещо е, че в момента, в който вие направите някакъв модул, модул е отделна функционалност нова, примерно правите коментари, то ги има, но ви казвам примерно, функционалност за коментари и имате някакъв проблем, Drupal има стабилно комюнити, WordPress абсолютно също, качвате какъв ви е проблема, качвате какъв ви е казуса, най-вероятно има поне 50 решения преди това за вашия проблем, които вече са виждани, са направени и са се случили, има други модули, които могат да ви свършат работа и всъщност аз лично съм направил, даже сега ще ви го покажа след малко, за майка ми един сайт за продажба на плюшени мечета, така няма значение за какво е. Съм го направил без да напиша, написал съм 3 реда код и не съм етапа. Това е електронен магазин, който има регистрации, следи си поръчки, коя дата къде е, с коя в какъв статус е, кой продукт ми е изчерпан, кой не е, с галерии, с всякакви такива неща. Даже аз набързо ще ви го покажа, то е нищо особено не е всъщност. Секунда само. Час трябва да гледам. Оп. Сега ако ни заради бързо се изложим. Добре, не се изложихме. Така, даже не съм си привел името на количката. Вижте, се винаги си намирам бък. Значи така, този сайт, това е на Drupal. Той е направен на e-commerce платформа, малко по-голяма модификация на Drupal, която всъщност е за улеснение, като се правят електронни магазини. Значи този сайт, аз съм го направил с 3 реда написване на код. Това е CMS. Аз имам и блог в този сайт с коментари, с всичко, с странички, където може да си влизате и да си гледате, нали, всяка една, да си поствате нови теми, да си четете за тях, има си коментари. Тук съм спамили, защото не съм си сложил защита и се е можел да... Его някой руски нещо е, няма да чета. Така... Да, защото съм сложил в началото, съм дал възможност на анонимни потребители, не регистрирани да коментират и това е примерно някакъв вид кролър, който е минал и ми е изкоментирал всичките възможности, където има за коментар. Значи това примерно са всичките възможности на сайта. Както виждате, това всичкото, както ви казах, съм го направил без цъкане. Има си изцяло фол с Facebook лакване, с абсолютно всичко, което трябва да има един магазин. Имате си фол на плащане, може да се плаща с PayPal, може да се плаща онлайн по всякакъв начин. Това всичкото е генерално и направено без почти никакъв код. И така, не съм привел някакви неща, защото ме е домързял, както и да не се лъжим. Така, и сега мога да ви покажа дори администрацията. Всъщност какво ми дава Drupal. Аз на графа Orders, да, акаунта ми е с уникално име, мога да видя всъщност всички последни поръчки, които са направени, те не са много. Какъв им е статуса, къде са, дали има в пазарската количка, дали няма, да ги едитвам, да променям начина на плащане, да им сменям статуса, да сменям адреса на хората. Абе, много неща. Мисля, един наистина голям магазин мога да си вкарвам много лесно. Примерно, ако кажа, ако поръчката е с сума над 70 лева, направи дискаунт 10% от цялата поръчка. Това с
супер лесно мога да го направя. Ето Store Settings, отивам на Discounts и мога да направя някакъв тип промоция. Кръщавам си тази промоция, казвам сега примерно процентно ли ще е, безплатна доставка или безплатен продукт, подарък ли ще е, какъв ще е типа, нали, какво да е, дискаунт или продукт дискаунт, кога ще е активна, до кога не, създаваме и правя някаква вид промоция. И всички тези неща, абсолютно каквото седите, което е в един магазин, аз съм го направил с 3 реда код. 3 реда ми код са били, защото когато съм взел тази платформа, ето и блокчейн, тук и те примерно, ние го си спомняме, било хардкоднато с тази информация и това отгоре спестете 15%, това също е хардкоднато. Ето аз мога да ви покажа автоматично, примерно ако поръчката ни е над 70 лева, трябва да ни направи безплатна доставката. Сега ще ви покажа още едно. Ето и ми любимото мече, симпатягата Том. Сега примерно ако добавим и него в количката, вече трябва да ни станат 110 лева и сега като им наплащаме и трябва да можем, сега ако се щупи нещо, се изложи жестоко, но така адреса, да, верен ми, ето тук адреса, а така, следваща стъпка. Не се чупи молята. А така, и аз имам възможност за безплатна доставка. Имам за един работен ден 7 лева, имам всъщност и безплатна доставка. Сега ще ви покажа като махна един от продуктите, да се върна в количката. Като махна един от продуктите, няма да имам такава възможност за безплатна доставка. И си има и съобщение, тук си работи, 35 см е мечето. Не знам дали забелязвате. Не е малко. Така, отиваме адреса, да, запомнил го и. Следваща стъпка or cancel. Не съм привеждал, но няма значение. Ето, и всъщност тук нямаме вече безплатна доставка, имаме два вида доставки, чрез куриерска фирма Еконт или до офисна Еконт. Всъщност нямаме безплатна доставка, защото сумата ни е по-малка. Имаме контакт форма, имаме си всичко абсолютно, което ни е нужно. Дори съм изложил тук и общи условия да си има за ползване, кое как що, да сме изрядни. Така, това беше с Бени Берца и Фафа Айкана, искам да оцените, защото съм го правил на Photoshop. Много е силно мечето, не знам да не мога да го видя, как да е. Добре, така, малко мече на Photoshop, не ме питайте как съм го правил. Ти когато си нати програмист и майката си мисли, че мога да се възползва, ама прикали малко. Така, да. Да, да. Абсолютно. Абсолютно, смисъл, то не може ли, то така го правим. Смисъл, когато при нас клиентите идват с проекти за 6 месеца напред и най-често с решения, които Drupal не може да ги покрие by default. И почти винаги се налага да темплейта да променяме, препроцесваме някакви функции, променяме много модули, правим къстъм решения, така че не е възможно ли да се случва постоянно. Всъщност всеки един темплейт много лесно се променя, ние ги пренареждаме и в бекенда доста често сменяме самата подредба на полета и на Drupal, защото клиента освен на фронтенда как иска да е визуализиран, примерно има 30 000 едитора, които ще работят с бекенда на сайта, с администрацията и те имат специфични изисквания как искат да изглежда администрацията и когато вече трябва да променяш администрацията, там си дължен да променяш темплейт, защото Drupal, нали, модулите му дават някаква визуализация, има и за бекенда промяна, но трябва да го правиш. Възможно и се прави постоянно, да. Така, това е за CMS-а, дадох ви пример. Мога да се направят много различни видови сайтове, просто с цъкане. Това е наистина много голяма сила. Тук е тази статистика, за която ви казах. Всъщност това е за 2015-та някаква статистика, която намерих. Не вярвайте напълно, защото и аз не вярвам. Но най-голям процент всъщност от потреблението на CMS системи са 44, които са WordPress. Това всъщност е доста голям процент, което ни значи, че WordPress е най-използвания CMS. WordPress също така е свободен и може да намерите супер много безплатни теми за него, цели за сайтове, които да си изградите и всъщност с WordPress аз мога да бих твърдил, че един прост сайт мога да го направя за един ден. Сайт, който примерно в Габрово, даже в момента, в който аз смятам, че някой от вас може да направи сайтове, мен доста хора се свързват с мен и от България, от Габро, които искат да им се направят някакви сайтове за не малко пари, които се отнемат буквално 1-2 дена. Аз просто вече нямам времето и желанието да ги правя тези неща, но един е такъв сайт и може да започнете дори да си изкарвате доста добри приходи. Аз още 11-12, когато вече правих някакви сайтове. Добри приходи може да си изкарвате чрез WordPress, чрез Drupal, с готови темплейти. Аз лично
си бях намерил схема с този моят човек, който е администратор в арената. Той доста, има доста други регистрации в други турнири. Сваляхме теми безплатни, които са за WordPress, Drupal, и дигахме сайта и ги продавахме на хората за по 800 000 лева. Ги правихме за една седмица. В 11-ти клас беше добре. Втори курс успях да си купя BMW, което ми откраднаха, ама беше 2009 година и ако го видите, ще ви хареса. Тъй да ви го кажа. Мисъл, за всеки от вас, надявам се, все пак знам, че мотивацията, като си говорим, е едно на ръка, но резултата истинския е, и реализацията е много по-важна. Аз лично никога не съм крил, никога не крия, че за мен мотивацията всъщност е реализацията и финансовата част. Колкото и да ви говоря сега тук, колко е яко и колко такова душевно изпитваш готино, като се качиш в някаква яка кола или после преноси на имиш хубава квартира на 20 няколко години без вашите да ти дадат пари, ето и вече също е много яко. По-яко е от мотивацията, и че в крайна сметка аз смятам, че всеки работи за пари. Едно е до слава, до славата и до време. Особено ако се намериш семейство, аз нямам, ама ако се намериш, свършва славата. Почва да мислиш за финансовата част. Така че с CMS-и можете, и ако ги разберете и ги научите, да правите средни, малки и средни проекти, които да ви донесат финанси. Има много глад на пазара, има много фирми, които нямат сайтовите, сайтовите им са в окаяно състояние. Работа има за всички, работа има много и може да започнете много по-рано от преди това да ви се наложи, да го правите покрай другите неща, в свободното си време и да си купите каквото ви си искате да си купите сега. Всеки си купува каквото му е кеф. Така, да. Абсолютно, да, мога да ви покажа един такъв, който е, сега тук малко отивме в комерциална част, която излиза от обучителната, но аз, тъй като аз не съм на договор с Мегето и го правя само на мой кеф, тъй че мога ви говоря каквото си искам. Фрилансър, това е, добре, не е той. $75 за 2 седмици. Еми ето, да, това е добро, фрилансър, няма да се логвам тук, защото са видите какво съм правил. Защото утре трябва да преведат парите. Ми да, то зависи, то за всеки човек, който за всеки програмист се оставя фидбек, за всеки клиент се оставя фидбек. Аз лично имам приятели, които си докарват по $2000 на месец и повече. Човека, който аз най-познавам, работи в фрилансър, си докарва, не се има етапи, аз съм го виждал акаунта и той ми е приятел, си докарва $10 000 на месец. На месец $10 000 си докарва. Ами, зависи хората. Това е като eBay. Като eBay. Всъщност всеки може да си заяви, че иска нещо да му се направи и всеки може да му го направи. Всеки човек, като му се направи нещо, получава фидбек за работата си и всеки човек пък като клиент също има фидбек и му се води някакъв профил за страница. Ако виж в eBay, че някой продава Mercedes за 500 лева, има една успешна продажба, която е с негативен фидбек, еми няма да си го купиш. Същото е и тук. Смисъл, същото е и тук. Има много хора, които... От фрилансър 100% ще ти дойде плащането. Това е 1000%. Ако не ти платят от фрилансър, аз ще ти платя. Аз рядко не обичам много да плащам, тъй че ще ти дойдат, повярвай ми. Леджите този сайт е много хубав, много хубави неща има тук, много сладка работа. Аз примерно преди съм занимавал с много готи неща. Има хора, които са си направили, дори поддържах на един грък, доскоро един CMS, на Joomla направен един сайт, който той просто казваше, независимо дали има работа или няма работа, аз искам ти да си ми поддръжка на месеци, за да мога да, да се възползвам от твоите услуги, когато ми трябва, ще ти плащам по €40 на месец, само е тъй просто. Значи аз, не помня, сигурно за 18 месеца съм му правил два пъти някакви неща, които бяха да кача една нова статика или да му сменя картинката на фронт пейджа, които няма да ви кажам, че ги правя за 2 минути и сигурно съм изкарал, не знам сега, мога да ги сметна, ама по €40, 18 месеца, смятайте си ги. Така, примерно много често ни се случва да се апдейте някакви много прости неща да се направят, които отнемат 2-3 дена, дават примерно по $200, по €200. Кофтето на този сайт и истината каква е в момента е, че всъщност доста индийци почнаха да подбиват цените и аз лично не бих се пуснал. Вече ще от мен някои неща прекаляват. Да. Да, просто тия неща вече минават всички граници и мен лично много мъдразнат. Понякога дори приказват глупости, ама те после си сърбат апарата, защото някой взима проект за примерно за $100, ако проекта трябва да струва 1000 и естествено, че не успява да го доставя в рамките, на които са си казали, или не доставя това, което трябва. В крайна сметка ти са бошли да събираш негативен фидбек, всичко отива по дяволите. Много е важно да имаш положителен фидбек и много мои колеги и приятели си още си работят, но пак казвам, тук има доста индици и понякога късмет е да оцелиш добър клиент и добра работа. На добрите работи, на добрите оферти и добрите проекти доста често кандидатстват много хора и шанса да ви изберат вас, особено ако нямате много проекти, е малък.
трудно се започва, започна ли се, става лесно горе-долу, така че трупа си, тук си трупа репутация. То е най-важното нещо. Даже в началото аз ви съветвам, ако някой реши да почне да пробва тук и да работи някакви неща, да започне да работи без да мисли за пари. Началото е много важно да правите неща без да мислите за каквато и да е печалба, а по-скоро да си изградите имидж, и на който имидж после да стъпите и вече тогава да дойдат парите, защото имиджа е по-важен. Всъщност в фрилансъра, освен да кажа само, освен IT проекти, защото прозвуча се едно и само такова, има всякакви неща. Аз имах една приятелка, която занимаваш с превод на различни видове документи, статии и такива неща на различни езици, тъй като тя знаеше доста, аз знам само всъщност нито един, хубаво. Но тя знаеш доста и занимаваш и с такива неща. Има различни видове бизнес, различни видове проекти, може да правите много неща. Може да приписвате някакви неща, може да форматирате документчета. Различни видове услуги се пускат тук. Не е само за веб. Това имам предвид, че може. Моля? Той ходи да снима групове на едно село. Може, може. Сигурно са били и за филми, не знам аз за какво са им трябвали. За книга. За книга? Ще идиш? И аз бих отишъл. Снимаш, ама виж какво е смисъл това. Първо, че тото и грам не е срамно, ама наистина няма срамна работа. Просто и при положение, че си намерил нещо да извадиш някакви, да изкараш някакви пари, при положение, че не ти коства кой знае какво. Даже си някаква, ама не е много приятна разходка, там по гробовете точно. Ама по принцип, да, по принцип, защо не? Първо, че парите са си пари, второ, че ако се справиш добре и човека, който ти е клиент, ще ти даде някакъв позитивен фидбек, независимо какво си правил. Това е ценно. В смисъл, аз съм бил барман, продавал съм мартиници, продавал съм 12-ти клас на студентите отгоре от Техническия университет, курсови работи им ги правяхме. Тук с едно момче, не знам дали сте го чували, Николай Хубанов. Той е 90. Мой набор е, Галин Дилчо е само е в устата, той е гениален. Той момче е минава всички граници на интелигентността. Той е един от най-големите гордости тук на гимназията и с него де, той правеше курсовите работи, аз ходих да се разправям с студентите и също изкарвахме доста пари. Така че снимане на гробове няма, аз съм бил и барман съм бил и какво ли не съм правил. И други неща по-срамни. Не нелегални. Просто глупости безбройни. За да си докопам някакъв допълнителен приход, за да се чувствам добре. Всеки си намира мотивация. Но да, така, това за фрилансера, ако някой от вас се интересува, може да се занимава и с това. Нещо, което аз мога да ви кажа, не се занимавайте с фрилансера, по-скоро се концентрирате върху курса, по-скоро се концентрирате върху нещата, които ви говорим. И на края на курса елате при нас да ви дадем една добра заплата, която зорша се изкарате във фрилансера, особено в началото сами. Това бих ви казал аз. Дори да не дойдете при нас, има много други фирми, има много други компании и в София, а и в Габрово не са толкова много, но в София също има глад за нова работа, специалистите са малко. Колкото и повече хора да записват да учат IT технологии, това не значи, че те ще станат програмисти. Всъщност качествените кадри са много малко. И качеството на кадрите не се бори в това колко знаят и колко могат, а всъщност колко са отдадени на работата и колко с какво желание те работят. Аз честно казвам, но най-много на IT хора имам заради това, че нали, естествено имат някакви базови познания, но имат голямо желание за работа, а не толкова, че знаят. Аз лично в живота си имам доста примери, където познавам хора с много опит, с много знания, които или ги мързи да правят да работят, които или ги мързи да си изпипват нещата и това води до голям проблем. Дори скоро имахме един супер важен проект, където един от хората ни е от Украина дойде, завършил Ломоносов университета в Русия, където няма да ви казвам как се влиза и как се завършва. Той го завършил с физика 6. Аз с този човек даже трудно си говоря. Ние сме различни планети. И все пак супер негативен фидбек мога да дам за този човек по проекта, защото той да, професионалист е, да, прави нещата така, каквото му се каже, го прави, но не влага никакво допълнително мислене. Беше правена регистрационна форма на потребители там за един сайт и въобще не помислил как нали, потребителя ще влезе, после ще се регистрира, нали, простите неща. Той направи окей, логиката отзади е стабилна. Не може да се хакне, не може да правиш някакви да направиш някакви инжекции от там, да хакнеш нещо, окей, то не мога да направиш. Ама юзера като влезе ми не му харесва. В смисъл, формата е гадна, грозна и не е използваема, тъпо е направена, полетата не са както трябва. Първото ти име, след това си пишеш адреса, след това си пишеш последното име. Най-отдолу си пишеш паролата и бутона за submit и най-отгоре трябва да се върнеш на най-отгоре. Примерно казвам. И той казва, ама той на фронтенда трябва да го променя. Ама фронтенда ни мога, ако едното полети не отгоре, пък другото не отдолу да ги премести тези неща. Смисъл, малко какво трябва да се вложи. После имаме разговор с клиента, той да обясни какво е направил. Ми тук и те с полета сложих и той бутона е като натиснеш се записва и имаш регистрираш се, той то. И клиента сиди.
И какво ни платихме, значи 10 000 евро и ти да направиш, ей той, на страница с един бутон, дит, като го натисниш, се регистрираш. Ма ви се смейте, ама той е... Вярно, аз ще ви кажа отличен опит. Правил съм много неща, които са били наистина ценни и качествени, които не са били оценени и съм правил пълни глупости и съм ги продавал за много пари. Това ви го казвам отличен опит. Аз съм продавал неща, които даже помня на една среща с клиенти, когато ние започнахме да пишем такива automation скриптови тестове, които роботи да тестват системата, имаш един тул, който не го бях ползвал въобще. И в нашия отдел никой не го беше ползвал. Обаче знаехме, че трябва да го ползвам и клиента ще се изкефи. И аз стоях на една презентация. Направил съм 10 сайта тук с тази система, много е добра, правим го така и така и така, случват се нещата, чел съм как се дават, ама не знам въобще. И клиента каза, о, браво, тия големи професионалисти изглеждат, сега ще ви платим и ще си го направите. А пък съм правил неща, които са много яки, обаче са трудни за обяснение, не мога да ги обясня на клиента, те трудно ги възприемат и не успяваме да го продадем. Тъй, че в една професионална работа да си добър не е само да можеш да го изходиш по правилния начин, да знаеш как се пише най-оптимизирано, най-бързо и най-добре защитено. Трябва да можеш да го продадеш, трябва да можеш да го представиш, трябва да можеш да се поставиш в ситуацията на потребителя, на клиента, как той ще го ползва и какво него ще му е удобно. Това са най-важните неща. И когато ти липсват тези работи, тези качества, не се получават нещата. Аз ще ви го кажа и по друг начин. Аз никога не съм бил отличник, няма да ви кажа даже колко съм завършил мегето, защото са фанати за главата. При Галя Неделчева не знам как не съм останал на изпит поне няколко пъти. Имах само тройки и двойки. Ако някой не вярваше, му донеса бележника, защото звучи малко странно. После прекъснах втори курс в университета, особено на ето момчелият ви казах гения Николай Кобанов, който с него работих, аз не мога да стъпя на малкия пръст. В момента аз съм на по-добро положение от него, чисто като работа. Аз в момента съм отговарям за 17 човека, имам офис Габро и отдел в София. Той е програмист, да, синьор програмист, много добър в една много голяма фирма, Uber, тези за колите, които са. Той е представител за България, в един от най-главните програмисти там. И той е на много високо положение. Въпросът ви казвам, че не мога да го се измеря точно, този човек по принцип трябва да е стотици хиляди милиони години над мен. Той е друга планета, не трябва да живеем на една планета с него. А пък в момента, дори да не съм по-напред от него, съм на неговото ниво. При никакви положения не съм по-надолу. И аз, дето нямам такива програмни знания и не съм някакъв страшно гениален, съм успял да го постигна той нещо, без да ми се налага да съм гениален. Значи има и други фактори, които са важни. Това искам да ви кажа. Така че и във фрилансъра е така. Във фрилансъра е едно е да снимаш гробовете, просто да ги пратиш, друго е да ги направиш тъй табиатлийската, да го се изкефи, нали? Тъй. Са не е просто да ги снимаш. Трябва да се направи хубаво. Еми, дей го, изкефила се. Да ги направиш тъй. Така е, ама не, така е. Аз го казвам така леко хумористично, но не съм етапя. Всяка една работа е табиатлийска. Аз съм правил много малки и смешни работи да изглеждат готино. И някой си подценява тази работа. Си вика, да, сега тото и не е важно. Аз да го напиша да работи, пък как ще го представя? Не, не е вярно. Трябва да го представиш добре. Един клиент, особено пък хората с много пари в тия големите корпорации, ако му го представиш добре, ще плати. Ако не му го представиш добре, няма плати. Или ще плати много по-малко. И разликата тук не е $40 или 40 евро, а милиони. Буквално. В смисъл, нашите проекти в момента са на оценени на някакви милиони. Аз имам конкретна информация, но няма значение. Говорим за много пари, които са важни, които ви искате да имате, защото никой не работи за слава, пак ви казвам. Дори да работиш, ще е до време. После си идват парите на власт. А така, тук много офтопик направих. Прекалено голям офтопик. Да, няма да го издържа от запис, защото смятам, че това е то нещо, което ви казах, е важно и за напред. И като цяло е едно от основните неща за напред в бъдещето, което е важно. Нещата, които ги правите, трябва да ги правите с желание и трябва да ги правите като хората. Дори и да опаковате туалетна хартия, трябва да я опаковате по готиния начин. И да я направите по готиния начин на човека, като седне в туалетната, да си отвори ролото, да му и кеф. Аз ви го кажа. Пак мога да ви дам пример. Купувам си туалетна хартия и мека, защото ми мирише хубаво и защото ми и кеф. Има кеф и... Да, ама направили се, нали, аз разполагам с достатъчно средства да си избирам туалетната хартия, да нямам проблем. Ами, тъс ме изкефил, тъс съм си купил. Значи са направили нещо, пандичката макефи, миризмата макефи, купил съм я. Ами да, ама по моята логика най-вероятно още доста хора ще си купят. И той, дето и собственика на емека или дизайнера, си свършил работата. А ти дето са направили някаква туалетна хартия Колю с черен надпис Колю посредата и нищо не се вижда. Ами няма да си я купя, защото не ми е кеф. Един пласт, да. Дето да те е страх да се обършиш. Примерно! Избърталяхме тук, но да. Той също е важно. Сега ти пластовите са съвсем друго вече, той е в материята. Аз говоря, ако имаме еднаквопластови туалетни хартии, нали, какво трябва да направите, за да избутате конкуренцията? Винаги е така. Трябва да направите нещо по-добро, за да сте вие на пазара, а не някой друг.
И това е така. Мисъл, няма срамна работа. Каквото и да правите, обаче трябва да го правите като хората. Аз съм виждал хора успяли с какво ли не, с абсолютно всякакви видове производство или всякакъв вид услуги, които просто са ги направили по готин начин и сте си викали, абе, той никога няма да стане известно или никога няма да изкарат много пари. Стои обаче факт е, че понякога изкарват. Така. Това беше тук, какво беше последното, статистиката за CMS-тата и дропава е само 9%, обаче искам да ви кажа, че дропава преди, не знам даже, 7-8 години, може би въобще го няма в тази, на тази диаграма. Дропава се развива страшно много и дропава е, какво го различава дропава от другите CMS-и, да кажа, защото е специфика и в крайна сметка крайната ни цел е дропал. Дропава е такъв CMS, който е една идея по-труден, даже не една идея, ами някои идеи по-труден за ползване от нормални потребители, които нямат, нали, програмни и технически знания, докато WordPress е доста по-лесен, но Drupal всъщност ни дава доста голяма възможност и свобода да кастомизираме съдържанието по него и самата структура. Всички тези модули и Drupal като цяло е написан така, че той да се приспособява и да бъде лесно editable за хората и всъщност Drupal е по-програмист френдли, отколкото юзър френдли. Нали, на фона на WordPress, примерно, или на Joomla дори. Joomla преди години е имала доста по-голяма употреба. В момента, както виждате, ако е вярна тази диаграма за 2015, Joomla е само 3%, което е доста малко. Drupal се развива много. Смятам, че ние сме един от основните, може би топ 3 най-големи компании в света, които работят с Drupal и тези 9%, примерно 6 сигурно са наши. Може би 5 да не казвам 6, но много голяма част от Drupal света е наш. Основният ни партньор всъщност са Акко и почти всичките ни проекти в момента са с тях. Това всъщност е най-голем. Това те държат лиценза за Drupal. Той е open source, но все пак има собственик. И Акко е всъщност със собствениците на Drupal. И нас ни това ни е основният партньор и почти всички големи проекти са ни в сътрудничество с тях. Така, това за CMS-ите. Тук вчера не ви изварих тази статистика, но днеска изварих, тъй като е интересно да се види. Какъв в момента е статистиката от 2016-та? По месеци ви извадих, баш последна информация. Каква е статистиката за ползваемостта на браузърите в света? Както виждате, Google Chrome е най-ползвания браузър в света. Това е просто така хората предпочитат, но това е много важно нещо да разполагате с такава статистика и следите, когато вие разработвате един сайт, защото сега ще кажа някакъв пример. Имате някаква много специфична къстъм функционалност, която е много трудно да я направите да работи на всички браузъри. В смисъл, нещо, което е супер, примерно Google Related функционалите, която не може да работи добре на Firefox и на Internet Explorer. И когато имате една такава статистика и дори я представите и пред клиента, защото това е доста важно, може да го убедите и може на вас да ви е по-спокойно, че всъщност тази функционалност ще е повече ползваема. Защото ако ситуацията е обратно и тази функционалност е най-добре върви на Safari, нали, на Mac, най-добре, ами Mac-а сега в крайна сметка ползват 3,7% ползват Safari, дори хора на Mac и нашите всичките колеги ползват Chrome, дори на Mac-а. Така че там шанса, ако там функционалност работи само там, е голям проблем. Това е просто някаква статистика, която е хубаво да знаете да следите. И така, следващото нещо, което трябва да коментираме е всъщност Web Developer Tools. Това какво са Web Developer Tools, както ви казах вчера, всъщност това са туловете, които се използват за тестване, за дебъгване и за промяна и работа с самите web, сайтови web application, които ни дават възможността да модифицираме HTML, CSS, елементите, обектите в дом дървото, дава ни възможност също и да работим с JavaScript. Единственото, което, нали, нямаме възможност да работим и да достъпим оттам е бекенд кода, примерно PHP кода, който е, нали, зад системата. Всичко друго имаме възможността по някакъв начин да итерираме с него и основно, ако можем да го групираме, с фронтенда на самия сайт. До бекенда, нали, естествено нямаме възможност да достъпим и да модифицираме, нали, как конкретно, примерно, би какъв резултат би ни върнал някакъв PHP скрипт, защото него не можем да го моделираме и да го изтестваме през web browser tool, с някакви малки изключения. Така, първото нещо, което е, както казахме, Chrome е най-разпространения браузър, съответно най-разпространения DevTool е DevTool на Chrome, той се казва Chrome DevTools, спуска се и се спира с F12, е нещо, което ви показах. Това всъщност в нашата работа и като web девелопери за вас ще е нещо, което може би ще ползвате най-много като tool.
постоянно там, всъщност си виждате сорса на страницата, виждате си, имате конзола, имате самия сорс на елементите на целия сайт, имате информация за нетворка, за всяка една заявка, колко време е отнела, колко е голяма, с какъв код е, дали сте получили информацията, дали не. Както ви показах, там имате информация и за кукита, за ресурсите по страницата, дали има кеш, дали няма кеш, какъв е сървъра, към който се конектвате, какъв респонс ви връща той, защо примерно се бави. И може да си добавите в Audits някакви такива допълнителни къстъм плагинчета, които да ви улеснят работата. Еквивалента на всъщност на DevTool в Chrome е, в Firefox се нарича Firebug. Firefox с последните си версии, може би от половин или една година, всъщност има дефолтен Web Developer Tool, който не е Firebug. И пак са, нали, с F12 го има, но Firebug е по-добрата и по-апдейтната и поддържана версия на Firefox. И всъщност това е по-добрия за мен, според мен, Web Developer Tool, който, нали, вие трябва да ползвате препоръчително. Вече в зависимост от това какви предпочитания имате вие към браузъра и кой браузър е по-удобно вие да ползвате, и двата тула дават почти едно и също. Работата с тях е почти една и съща. Ако можете да работите и да се справите с единия, можете да се справите и с другия. И всъщност информацията, която получаваме в единия, е така и в другия. Това е основното. В Internet Explorer и в Safari не съм ги дал, защото са малко по-специфични. В Internet Explorer е малко по-недъгъв. Така че няма да коментирам. Сега ще ви покажа набързо. Набързо, колкото е възможно, всъщност набързо. Той браузър ми е тук, само да си дуплицирам екрана, да виждам тук. Така и аз да виждам какво виждате и ви. Или пък то ни е много хубаво тъй. Добре, така. Сега ще идем на... Примерно на ffwagencyamanagement.com. Примерно. Сега видим колко ни е счупен сайт. Така. Какво виждаме? Вижда се добре. Така. Секунда само. Така, тук съм отворил конзолата. Така, какво виждаме като отворим, нали, един сайт? За да зареди информация в този Web Developer Tool, след като сме заредили сайта, нали, казваме това примерно ни първия рефреш, като отворим сега Web Developer Tool, а няма информация за него. Ние вече го бяхме заредили, но в началото нямате информация, отваряте го и след това, нали, презареждате сайта и вече почва да се пълни. Той има информация за нетворка, за елементи. Така, първото нещо, което виждаме в графата Elements. Какво имаме в графата Elements? Всъщност тук имаме абсолютно целия markup, целия HTML код, изплескан в генералния си му формат, както си е в сайта, и всъщност ние можем да видим абсолютно всяко едно нещо, как е създадено, как е формирано, с какви тагове. Примерно сега можем да видим, като сайт не е най-добрия, но примерно и тия елементи какво точно представляват с курсора, като маркираме. Това всъщност е списък и това са отделните елементи. Нали, вече ще минем в HTML, ще учим. Сега в момента не се концентрирате върху тези неща, но можем да изпекнем и да видим всъщност всеки един елемент какво точно представлява. Можем да разберем примерно това нещо, ако не интересува, това картинка ли е, какво е, какъв му е източника, хващаме, нали, се отбелязваме с това, виждаме всъщност, че е картинка, ето и сорса на картинката, виждаме и че е PNG, виждаме и размерите на самото PNG, нали, всякакви такива неща мога да направите и можете да намерите всеки един елемент от страницата. Тук са подредени в дървовидна структура, всяко едно нещо може да се отваря и затваря и всъщност да намерите всеки един елемент от страницата. Така, също и така, като дадете един на тези елементи, ще видите кое пък къде съответства отгоре на сайта. Нали. Ако сте, нали, направено от скрол, нали, сега сме скролнали точно тук, тъй че ето ги отделните елементи. Всяко едно от тези боксчета си е един такъв div. После ще говорим за тях. Така, другото нещо, което може да видите отдолу, иерархичната структура, всъщност този имидж, който прогледнахме тук, какви елементи, в какво съдържа той, колко елементи има над него, за да се стигне до главния div. Нали. Има доста е насложен, мога да видим иерархичната структура. Значи е тази отделната кутийка е в този ред, който е в, нали, на страницата, цялата страница. Пример. Така информация. За всеки един елемент ние можем да променяме неговото съдържание от тук, което няма да промени съдържанието на сайта, както се представяте генерално. Ще промени само това, което ви е заредило на вас в момента. В момента, в който рефрешне, то ще изчезне. Както пише примерно от Work отгоре, аз мога да напиша PMG Test 1, 2, 3, 4, примерно нещо си. И както виждате, отгоре се променя. Това е много лесно, примерно да си тествате някакви неща. Ако някакъв текст стане прекалено дълъг, какво ще се случи с този тест, дали ще се реже на нов ред. Отиваме примерно тук на контакт. Тук пишем така с спейсове, като спейс е по принцип разделител, няма чак толкова дълги думи. Сега го напишем така, чупи се.
защото не са го измислили да има толкова стички неща. Но по принцип можем да променяме този, този текст, да махаме дадени елементи, а отстрани имаме възможността вече, освен да работим с, с HTML, да добавяме и някакъв наш код. Примерно тук аз мога да дойда да се добавя още един лист елемент, още един елемент отгоре в менюто, който ще работи, пак казвам, само единствено локално за мен и ще е в моята локална ситуация. Така, освен да работим с HTML и да правим каквото си искаме в този HTML, мога да изтрия и да напиша каквото си искам. Мога това да го хвана и да го изтрия, примерно. Добре, той може и да не мога да го изтрия, ама тия неща мога да го изтрия. Мога да изтрия целият div, мога да изтрия и това нещо, ако го хвана да го инспектна, мога да го изтрия цялото. Това пак казваме, само единствено за моето си, ето, изтривам го. Само за моето зареждане, в момента в който рефрешна ще си върне. Освен това, всичко, което може да правите HTML, ще запред, може да го правите тук, може да сменяте ID-та, всякаква информация. Освен това, имате достъп от ляво и да правите някакви неща с CSS. Да пишете и да давате някакви цветове на CSS. Ето, примерно на този, на този текст виждаме тук, че е болднат, мога да не го болдна и той всъщност ще стане по-тесничък. Така, всъщност мога да му сменя и цвета, да не е white, ами да е red, примерно. И вижте ти отгоре цветовете, сега той не го направи хубаво red, ами трябва да е yellow, примерно, и ще станат жълти. Такъв тип неща можем да правим. Мога да вкарам, примерно, font size, да ми е, колко да е, 100 пиксела. Да го направя огромен. Мога да го направя по-малък. Смисъл, това са неща, които всъщност ви дават да, да модифицирате някакви неща в браузъра си, локално да си тествате сайта как би се държал, ако направите някаква промене. Всъщност, в момента видяхме как можем да кастомизираме целият HTML код от тук, и целият фронтенд от тук. Естествено, това е локално и ако после искате тази промяна да е на... След като естествате тук, че е добре, примерно тук искате, мислите, че буквите ще изглеждат добре, ако са 10 пиксела, защото аз те мисля, или няма, е добре, 20 пиксела, примерно. Мислите, че са така. След това трябва да идете в кода вече, където е на сървъра или на ваш компютър, да го промените, да го качите на сървъра и тогава ще е за всички. Но до за сега е вашата промяна само. Така. Няма да влизам в повече детайли, да ви покажам повече примери. Можете да напишете като цяло и примерно на целият елемент, нали, display none и да изчезне. И тото и от някъде ми се оверайдва. То тук ви... Аха, ей го. Display block. И тук пишете none и край. И нямаме меню вече. Пример. Е казвам, то тук си показва кое важи, ако ви е задраскано, то и значи, че има нещо, което, го... което е над него и което важи над него. Така, това е за CSS-а. Тук всъщност може да видите къде какво отстояние има на база някой елемент. Примерно той елемента е голям с 767 пиксела на 244, широк на висок. Има отстрани по 80 пиксела разстояние от двете страни, както виждате. И нали има някакъв бордер, тук може да видите дали има някакъв бордер или някакви други отстояния. Да видите всъщност каква е проблема за ако някой нещо не се вижда. Аз сега тук примерно мога да направя 50 и текста ще се смачка. Не, всъщност ще смачка, го направя по-голямо. Примерно, ако му кажа, че има повече място от дясно и повече място от ляво, и текста ще смачка по средата. Нали, мога го смачкам още повече. По принцип. Да стане по една буква, примерно. Нали, такива неща също може да се правите, да видите как ще излязат и как ще ви щупят сайта сега. Имате свободата, просто ви показвам какво, нали, всъщност се цели да се случи. Така, имате някакъв event listener, какви всъщност евенти имате на този сайт и къде какво, като се случи, това са JavaScript, къде какво, какъв евент има и като се случи нещо, какво трябва да се направи. Имате DOM breakpoints и доста други неща, които аз на този етап не ползвам. Има някакви property-та, които всъщност може да видите, но доста информация за HTML и CSS, няма да влизаме повече в детайли, тъй като не сме минали през HTML и CSS още. Така, нещо, което забрах на браузър, освен селекта, където с него си избираме някакви елементи. Чай да рефрешнем, че тук направихме мазъл. Така, рефрешваме, всичко се връща както си е било. Нали, с поинтера си избираме елементи, а тук всъщност на Chrome има много готина функция, където като изберем това нещо, всъщност тестваме все едно на различни видове мобилни устройства, как би изглеждал сайта. Ето на iPhone, да. Но то наистина изглежда като на iPhone. Тук не знам, що като зумвам не става. Щупих си браузъра. Така, и може да си предзададете браузъра как да ви изглежда на различни мобилни устройства. Това е, нали, основната идея на тази функция тук, която естествено не е напълно вярно. Примерно може тук да емулирате iPhone 5, обаче на iPhone 5 да не е абсолютно едно към едно сайта как ще изглежда. Така, друго нещо, какво имате тук? Тук имате конзола, която в момента е пълна с грешки. Така, тук имате JavaScript конзола, където
всъщност браузъра ви дава възможността да имате JavaScript компилатор. Тук е много лесно да направим една променлива, Гошо да ни е равно на 5 и ни е, нали, Гошо ни е равно на 5. Тук може да кажем, вече имаме една променлива, която е Гошо и е равно на 5. Тук може да кажем Гошо плюс 3, ни е равно 8, защото Гошо е 5. Console log, примерно, можем да напишем. Примерно, ще ни даде 5, нали, да изпринтим какво е съдържанието на Гошо. Гошо може да ни е равно на 8 плюс 11, примерно, то ще ни го сметне. Може тук да ползвате то изелка, защото ще ви даде сбора. Примерно ви казвам. И много други неща вече, които са свързани с JavaScript. Може да хващате някакви елементи, да ги си тествате. Това в момента е JavaScript конзола, която ви дава да пишете някакви JavaScript неща, да работите с JavaScript и след това да модифицирате някакви, да тествате някакви елементи по страницата. Примерно може да се напишете тук JavaScript код, който да хваща примерно всеки втори елемент, всеки втори линк от менюто и да го прави червен. И той нещо може да го напишете тук като JavaScript код и ако сработи, ще видите, нали, резултата и то ще го компилира в тази конзола. Това е идеята на конзолата. Вече като стигнем до JavaScript, ще говорим за самия JavaScript, какво се пише там, как се работи. Тук ви показах много просто как работи. И калкулатор е много готин. Аз лично си го ползвам, между другото, защото много често ми се... Аз винаги имам отворен браузър на компютъра, когато съм на работа и ми се налага да сметна 123 плюс 256 и оп, ми го смятам. Така че това е доста удобно нещо. Така. Друго нещо, което имате, имате всъщност Source. Какво представлява Source? Това всъщност дава информация за съдържанието на страницата. Какво съдържание има на страницата. Тук, както виждате, това най-вероятно е Drupal. Нямам идея, не съм влизал никога в този сайт, но тук има модул, custom модул. Може да видите какви custom модул има, какво му е ядрото, Drupal е при всички положения, какво е ядрото, всъщност какво има в ядрото, как се казва, какви теми има, къде е CSS-а, какви, нали, различни разновидности има като код и отделните файлове, нали, вече в CSS кода може да ги видите. Всъщност това, тази таблица Sources ви дава всъщност всички файлове, които са заредени и генерирани на сайта и които ви дават облика на този сайт. Всички HTML сайтове, всички CSS файлове и цялата тази информация вие може да я видите от тук. Тук също се пази някаква стара информация за други сайтове, които има връзка към тях, но това въобще не е цялата информация за сайта, вие тук подредена в дървовидна структура. Така, следващото нещо и най-важното, всъщност най-интересно на този етап, което говорихме и вчера, е Network Tab-чето, където ви показва всъщност какво става, когато заредим сайта, какви елементи се зареждат, какво получаваме и с каква скорост. Така. Така, тук е хубаво сега. Първо, нещо, което имаме отгоре. Сега аз не знам дали мога да зумна обаче. Как мога да зумна самата конзола? Мога, бе. Така. Сега си представите, че има сайт, аз ще го дръпна и максимално нагоре, защото на VGA преходника му е доста трудно. Така, какво имаме тук? Тук първо имаме отгоре една графа с милисекунди. Всъщност тези отделни речета или всяко едно нещо всъщност представлява кои елементи са заредили в този диапазон, като ви може да си го разширите. Ето, виждате цяло, 3 секунди до 3 секунди и половина са заредили само 2 елементчета, които всъщност са ни най-бавно зареждащите неща на сайта и това са последните неща, които са заредили на сайта. Съответно, заради тях сайта ни е малко по-бавно. Какво зарежда последно? Почти винаги, почти на всеки един сайт, това са JavaScript файловете. Най-често те са най-тежки, най-бавно зареждат. JavaScript, ако има някакви по-тежки файлове, някакви по-тежки код, като примерно Google Analytics, той се слага най-отдолу на сайта, защото ако го сложим най-отгоре, сайта няма да зареди, докато JavaScript не се изпълни. Ако JavaScript ни е най-бавното нещо на сайта, не искате да изчаква него, за да зареди целия сайт, искате да зареди целия сайт първо и тогава да зареди JavaScript. Затова JavaScript се слага най-отдолу и затова JavaScript зарежда последен. Сега, ако забележите, примерно, ако рефрешна, всичко друго ще зареди и тези неща, които са на 3 секунди и нещо, ще излядат най-накрая. И както видяхте, те последно излязоха и примигаха. Във всеки един такъв диапазон може да видите, нали, колко неща са заредили. Тук виждам, нали, че са 3 неща, може да ги намерите, да видите метода, по който те са реквестнати, статуса, HTTP статус, кода, който е върнат и да отворите самия файл. Като отворите самия файл, не моля да скролна по-нагоре, бе. Добре, може да видите метода, статус, кода, който е даден, remote адреса, откъде всъщност е получен. Това, нали, това вече е от хедъра, който хедъра ни е върнат от сървъра. Какво сме реквестнали? Ние сме реквестнали да получим информация за този JavaScript файл.
сме получили информация, сме реквестнали към сервера. Ето ни го JavaScript файла, мога да ви го отворя. Самия URL. Това е JavaScript файла, както ви казах аз, всеки един JavaScript файл, след като се качи на сервера, след като се екзекютва, той се компресира и тук вече, ако трябва го четете и така, ще псуват и жестоко. Така, но така се прави. След това има адреса на сервера, към който сме реквестнали. Тук даже може, мисля, че така да го еми, добре, не можем. Но виждаме, че всъщност е Nginx някакъв сервер. Bad request, нещо сме направили. Ми добре, сега тук не се знае даже на какъв сервер и няма да правя някакви експерименти, да ни наблокне автоматично. Виждаме, нали, в response header-а конекцията, че е keep alive, content length, тук дължина на, нали, на самия файл, на данните в JavaScript файла, какъв е формата, текст и HTML, какъв е чарцията, както си говорихме, каква е датата, датата естествено е днескашна, кога сме го реквестнали, в 12.57, то и датско време сигурно. То е времето, което е на сървъра. Тъй като сме в България сме в момента 3.58, ама в Дания ситуацията е друга, или сървъра, където ни е, ситуацията е друга, така че то си пише и времевата зона. Тук там е 12.58. Така. Location на самия файл и информация за сървъра, както видяхме, аз се опитах и да се свържа с сървъра, обаче то ми даде bad request, само като конектвам сървъра, но сървъра ни е с Nginx. Самия сервер. Така, request вече хедера, какво имаме там, какви езици, така, какво сме свързали, какъв ни user agent, който ползваме, както казахме, въпреки, че ползваме Chrome в момента, не е layout engine, а тук е user agent, това е съвсем по-различно нещо, което на този етап не ви интересува твърде, но Chrome ползва Mozilla Five user agent и тук можете всъщност да видите също и какъв ни е какъв ни е и layout tool-а, Apple WebKit, VSL и сиква, пиши КТМ, like gets, което е като на Firefox, ако сещате от миналия път и кои браузъри го ползват, ами Chrome и Safari ползват, нали, този user agent и този layout engine. Това е информацията, която идва в хедъра. На превю би трябвало, не знам защо, на превю трябва да виждате, да, ето го, не знам, що не е заредил първия път. Трябва да виждате самия код на JavaScript, който трябва да е малко или много по някакъв начин подреден. Или някаква част, която е направена формално да се вижда, не е абсолютно целият код, който е на самия JavaScript файл. Това е някакво превю. Вече имате за респонса. То би трябвало да е същото даже. Като информация. По принцип трябва да съдържа целият файл. Не знам сега, защото тук ми дава така частично. Не знам каква е причината, но на превю и на респонс трябва да виждате информация за самия файл и какъв код има в него, без да се налага да го отваряте по този начин, както аз направих, нали. Така и всъщност може да видите и тайминга, всъщност колко е отнело, на кое, колко да се зареди. И ако имате, ако говорим примерно за конкретната страница, генералната страница, където е FFW Agency Page, тук вече отворим и годе. А така. Тук също виждаме тази информация, която ви казах. Виждаме дали има кеш, дали няма. В момента се вижда, че няма кеш. Сега имам чувство, че ако го презаредя, има шанс да ми изпише, че има кеш. Нека видим. След първия път, защото първия път, като го реквестнете, няма как да е първи реквест, никога не може да има кеш. След като направим един кеш, ами пак няма. Въпреки, че Drupal е хитнал. Как виждате, че системата, която се ползва тук е Drupal 8, може да разберете за CMS-а, който се ползва, че е Drupal 8. Може да видите, че ползваме Varnish, който е такъв прокси сервер, който всъщност ни дава някакъв тип кеширане. Такава информация може да получите. Ето и версията и на самия Varnish. И такава информация. Вече на тайминг може да разберете и защо, кое, как се е случило. С повече информация, тук, нали, си има вече и explanation в самия сайт на Google, където се показва коя заявка, колко време е отнела, защо, как мога, дори има suggestion и как може да подобрите някакви неща. И тук вече, където са ви повечето, нали, успешни реквести, така като дадем. Може би пак трябва да рефрешнем, защото той се ебава, да. Така, и тук всъщност виждате освен главната страница, която получавате, на който, всъщност за да заредите сайта и този статус, който е важен. Статус код 200 значи ОК, okay, както си говорихме миналия път и всъщност ви заредил документ. И от тук надолу вече почват всички абсолютно файлове, които са заредили. Първо CSS файловете, за да ви получите някакво стиляне, да ви получите грозно. След като получите CSS файловете, най-вероятно почват някакви картинки или някакви текстови файлове. Тук има CSS файлове да възарина.
Защото има много красоти деца правене. Така, от тук почват сега JavaScript файлове. Трябва да има, ако има картинки също и те трябва да ги има някъде тук. А, така, ето картинка правен сега. Той е PNG. Не знам, що го отворя. PNG, пише му размера, пише за колко време заредил, с какъв метод е реквестнато, така, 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 ето много други картинки, може да ги отворите, да ги видите, нали, хедъра, какво представлява, нали, самата картинка, да намерите URL-а към самата картинка, ето го, requested URL-а, това като го отворя, като си го копирам в браузър, трябва да мога да намеря самата картинка, ето я, Stanford University. И така, в общини в нетворка може да видите всяко нещо за колко е реагирал. И за какво се ползва най-често нетворка? За нетворка се ползва най-често, като имате един сайт, който зарежда много бавно или има някакви проблеми. В нетворка си отивате на сайта, рефрешвате си абсолютно всичко и виждате, окей, този сайт зарежда, примерно тук се вижда принято за зареждане, даже ви го дава реал тайм. И виждате, тук е заредило нещо за 3 няколко секунди. Обаче клиента е платил и казал, че аз искам сайта ми зарежда до 2 секунди. Ма, има такива реквести, съм сериозен. Сега, не става въпрос за 2 секунди или 3 секунди. Те казват, искам сайта ми зарежда за под 10 секунди. Сега ще ви дам пример за сайт, който не зарежда за 10 секунди. DNMark. Гледайте се, Коста. Май успява. Не, чакай. Изненадам. Добре, ето зарежда за 4 и... Абе, знам кой ще зареди по-бавно, ама прекалено му и... А, ето тук има нещо, дето още зареди. Значи последно е заредил нещо. Има един дет се нарича Гей Копенхаген, защото те там са доста такава държава, която подкрепя хомосексуалните бракови връзки и какво ли не. Той зарежда доста бавно. Приятен сайт е, не искате да работите върху него. Те си има даже и паркове, между другото. В Дания има един специфичен парк, който си е такъв хомосексуален парк и си има табела даже, нали, секса вътре в парка е разрешен, само че моля ви, не забранено, а моля ви, избягвайте да го правите от 10 сутринта до 4 вечерта, тъй като парка се използва от училища и детски градини за разходки от деца. Значи, не е забранено, но се има молба да не го правите, нали? Защото най-вероятно ще има деца. Те не, че не са виждали, ама все пак. По принцип. А, така е, тук има някакви други неща. Това е реално. Аз имам снимка даже пред този парк. Няма ви я покавам. Така, не съм влизал. Да кажа. Факт е, и в Дания има такава солидарност, но той не е важно. В смисъл, има сайтове, които зареждат бавно и примерно, ако имате сайт, който всичко е заредил бързо, обаче имате на едно място, където е дал някакви грешки или някои файлове са заредили примерно 10 секунди след всичко друго. Заредил е много по-нататък във времето. Е момента, в който вие от тук може да влезете да видите този файл, защо е заредил по-бавно и да почнете да работите конкретно насочено към този файл. Защо един сайт примерно би заредил много бавно? Най-стандартно и най-проста грешка е, когато някой аматьор прави сайт, да сложи някоя голяма картинка като размер. Картинка, която просто всеки път, като си реквестни сайта, трябва да се свали тая картинка и тя, ако е голяма, естествено си има интернет конекция, която трябва да се изтегли. Сега, ако картинката е 10 мегабайта или 20, извините, някаква огромна картинка, която изглежда супер яко, искате тая картинка да ви е на бекграунда и като скролват и тя постоянно да стои отзади, еми не е много кул, защото в крайна сметка, като нещо всеки път трябва да се изтигли. Ако и 10 мегабайта, няма как сайта ви зареди за под 30 секунди. А 30 секунди да зарежда един сайт, аз лично няма да го дочакам. Не знам за вас. Примерно казвам. Мисъл, това е, нали, стандартна грешка в началото. Опа, що го затворих, той не знам. Така. Тук в таймлайн пак може да видите. Защо записваш, бе? А, така. Тук вече в таймлайна имате много по-готино разграфение, кога е, кога е заредил. Сега на мен резолюцията ми е супер гадна, защото нали съм на VGA кабел и е жестоко размазано, но тук всъщност мога да видите каква е статистиката. Кои са най-бавно зареждащите неща? Всъщност 86 милисекунди, които са колко си там процента от самия файл, са, всъщност са били скриптове. Най-бавно са заредили скриптовете. Най-бавно заредили скрипт, най-големия може би е той, който самия само той е заредил 76 милисекунди, който ако го отворя, той е third party, някакъв JavaScript, който мога да го видя тук самия код, но той най-вероятно е доста стабилно нещо, що ме и third party се взима от някакво друго място и сега ще кажа колко реда е. По самия факт, видях колко заредих, значи да, той е 1000 и кусо реда и накрая то вика още скриптове,
които не са знаете. Какви са? Значи това е най-бавно заредилото нещо сайта и заради това сайта, нали, е заредил доста по-бавно. Това е нещо като статистика, което може да ви, нали, да видите тук. Ето го от него едски много време. Колко от тях са били, нали, някакъв просто лоудинг, който е на ниво мрежово, забавене, нещо, което не може да избегнете. Колко е било рендериране от Layout Engine да дисплейни, нали, самия CSS и остиляването и, нали, колко ви тоталното реакция на сайта. Тук има абсолютно всякакви видови различни начини да видите определени връзки, определено нещо, колко е заредил, да си го филтрирате, да си направите схемата, като и вече след като направите един сайт, тук почнете да говорите за оптимизация, тук е място, където да гледате и да си правите сметката, кое колко бързо зарежда. Може да си правите и скриншоти, някакви неща рисувате, не знам сега. Аз честно казвам, не съм влизал в детайли, но доста, доста обширно и богато нещо да ви помогне за цяла оптимизация. Така, профилите, в момента няма да говорим за тях, той са някакви, нали, допълнителни плъгинчета и неща, които може да ползвате, за да ви помогнат. И нещо последното, което е, нали, много важно, сега да ви е дали последното, да, последното е. Всъщност това са ресурсите. Ресурсите, които всъщност сайта има. Тук може да намерите информацията за вашата сесия, като сте си логнали, нали, какво ви е дадена, създадена ви е сесия, която в момента има единственото нещо, което е дадено. Optimize data, това е някаква променлива, запазена за цяла оптимизация, според мен. На този етап не сте логнати и няма никаква друга информация за вас. В другите неща също са празни. Тук е място, където имате и кукита. Какви кукита на вас са ви създадени, когато сте влезли в този сайт. От тук също така може да ги изчиствате всичките кукита. Може да давате едно по едно да ги изчиствате самите кукита. Може да си изтривате и самите сесии и да си модифицирате и данните по тях. И като цяло това е вече в по-нататък ще почнем да говорим и за, като влезем в някакви детайли, можем да, ще почнем и да говорим за тези неща. Тук всъщност е и място, където можете да си рефрешните кеша и да изчистите някакъв вид кеш, който се създава, който има на сайта. Примерно, това нещо, като го приема аз първия път, информацията за кукитата, втория път като и да не трябва да го има. Обаче в момента, в който аз примерно си рефрешна кеша, така, сега ако пак и да, може би, пак ще излезе. На, не ми не излеза. Сега защо, сега какво трябва да направя, за да излезе? Може би трябва да си изтрия куките, да. The site has no cookies. Добре, иначе като вляза, сега пак трябва да излезе. Съобщението. Ами да, ето го излезе. Значи всъщност, куки полицито, това, което е за кукита, то всъщност ни уведомява, че има кукита и ако нямаме кукита, всеки път говори. След като един път имаме създадени кукита, като влезем пак на сайта, то не ни излеза. От тук може да си контролирате и кукитата, ето, нали, кукито създадено. Това, нали, основно е целта на Web Developer Tool-овете и на Web Developer Tool-а като цяло, който ви показах аз на Chrome. На другите са подобни и правят подобни действия. В общи линии може да манипулирате и да работите с доста неща, които са ви на Web браузъра и да работите всъщност с Web Developer Tool-а. Това е като цяло. Сега да видя дали имаше още нещо от презентацията, ама би трябвало да няма. Моя екран огасна, ваша, да. Така, и всъщност това е края. Тук съм ви оставил на края едно слайдче с ресурси, много ресурси, където от тях може да прочетете и да видите готини неща, за които предо не ни е останало време да говорим или не сме влизали в детайли. Ако на някой от вас му е било интересно или иска да види нещо конкретно, както виждате, това са горе-долу и по слайдове как сме започнали. Всъщност, нали, как за прокси сървърите, за еволюшъна в уеба, за почти абсолютно всичко, за протоколи, за кое как се случва, всичко като информация горе-долу сме се опитали да го сложим тук, така че ако на някой от вас му е интересно, може после да разгледа тия ресурси и да влезе и да гледа. Да. Това ще го има. Така, тук ще спра записа обаче, защото въпросите не се чуват добре на аудито и ще ми зададе цял въпрос секунда само. Done.